Каква е разликата между космос и Вселена? Къде и се вижда края на безкрайността? Има ли връзка между космоса и дома? Днес имаме отново удоволствието да си говорим за космос през прочита на Петър Горанов. Меко казвам, не точно космоса, който аз познавам, но мисля, че ще ви е интересно. Приятно гледане! Стояне, отдавна не сме почвали с драматично четене, между другото. Мисъл, не с драматично четене, обратното. Отдавна не сме започвали такова, просто нормално, да си кажем, две приказки. Мисля, позираме тук в текст. Да, да. Мисля, че идва от това, че се опитахме все пак да унагледим една от темите, която ни е тематичната месечна тема за космоса. И съответно този път не го правим с... като стъпваме върху нещо директно, а ще се опитаме да го проблематизираме. Нали, от пяната, която е на... Рожденото лоно на Афродита. Рожденото лоно на Афродита. Някои се раждат в пелени, други в такова... Сперматозоиди ли? Логос сперматикос. Сперматичен логос. Значи, както нашите слушатели могат да познаят вече, ще си говорим за космос, разбира се. Нали? Какво? А щяхме си говорим за онанизъм, ако не беше вашата тема. Нали? Затова оттам дойде Афродита и това, което вметна, нали, пеше. Но той е, той е такъв антрето на разговора, пред разговора това. Да. А сега, нали, сме в разговора. Да, е нашия легендарен предварителен разговор. Според мен, ако е някога... Космос, бе, сам по себе си. Ако ние издадеме някога книга, тя ще казва предварителния разговор. Да. То там повечето... Всъщност добро съдържание се намира. Нали? Точно в предварителния разговор. Поне така твърдим. А, митус. Бе, откъде да го, откъде да го подхванем целия космос? Така ще предлагам сега. Той, понеже е такава традиционна тема, не е чак като Юниверса и Вселената, но ще видим защо не е. Да започнем с определение. А, нали? Както Теофраст. Дава определение на характера и после се кискаш по отношение на примерите. Нали? Какво е простотията? Вече съм забравил, но знам какво е простакът. Човек, който пее в банята. А определението спекулативно съм го забравил. То е несъобразно с нещо, което е образно и така нататък. Но да знаеме кое е, какво е. И какво е космосът? Безобразно. Не, космос е точно обратното на простака, значи то е самообразно. И да започнем с няколко определения. Тежката. Космосът е ограничена безкрайност, да запомним. Още затворена безкрайност. Парадокс. Крайна безкрайност или окрайността на безкрайност? Всичко, което е предикация или, как да го кажем, характеристика на безкрайността в друг план, неограничена, безкрайна, като човека, като безкрайно същество с безкрайни възможности, не е парадокс, а е тавтология, която нищо не ни говори. Ограничена безкрайност е такъв полезен парадокс. Можем да го нагледим и с пример от по-нататък с общата теория на относителността в Айнщайн. Там дава пример за такова нещо. Аз не мисля, че е парадокс. Мисля, ако си го представим в смисъл на това, че той е безкраен в смисъла, че нали, може да расте като обем и съответно вътре обема да не е обследваем изцяло, но също все пак да е ограничен, все пак да има някакви граници, то може да е и безкраен и с някаква крайност. Мисъл... Може да е безкрайна в дълбочината си, бе. Един атом е безкрайна долу. Колко е? Къде стигаме в края? Кога сме успяли да намерим края на атома? Да, в счетоводство. Така е. Сега, нали, всеки един момент... Де, то вече на X бозона, там, какво беше още, които са най-малките частици. Но това са естествено, разбира се. Но какво има... Или кварк. Но имаме в кванта с 1900-та година Макс Планк. Прословутото откритие на константата на Планк. Там, имаш предел на минимизиране. Да, това не означава на обективно. Да. На нашето измерване за минимизация. Космоса е предел на максимизация. То е нещо като, нали, обратна константа, само че която не може да бъде изчислена и не е, то в някакъв смисъл не е нужно, защото то е повече митологична, метафорична и етическа конструкция. Той е един от символите, както по линия на Космополис, Космополитес, което след това ще използват стоиците. Един начин да се чувствам уютно в пространството. Той е уют. Затова няма как да бъде неограничен. Безкрайен е по друг начин, но е задължително ограничен и задължително затворен.
Всички, които обичат много отвореността, всички отвореняци, така, отворки, отварачки и така нататък, няма значение. Тях космос няма. Да, в някакъв смисъл космосът им... Не, те нямат, как да го кажа, нужда. Чувствителност, нужда, от удоволствие от благополучието на космоса. Космос е реализирано благополучие. В такъв случай, какво ни информира, нали, тази дефиниция за космоса? Нали, смисъл, окей, казваме, че това е някаква крайна безкрайност. Нали, съответно, имаш и двете характеристики. Все пак има някакви граници цялото това нещо. Но какво ни информира тази дефиниция? Значи, първо ни информира, ако една крайност, ако една безкрайност е крайна, значи тя е единствена. Имаме в теорията на струните, дали имаме паралелни вселени. Нали? Но няма значение. От, от космосна гледна точка ние гледаме на света като цяло, като един. Питагорейци, Платон, Анаксимандър и Анаксимен, до сократиците, особено Аристотел също, това е. Значи единственото число на уюта ни гарантира. И ако някой... Защо не допуснем друг? Ми допускайте го, кой ви пречи. Ние имаме такива достъп до този, до този уют, по някак, независимо дали ще е чрез микроскоп навътре или чрез телескопа на Галилей или този на Хъбъл навън, ние имаме достъп до единственото число на този уют с много образи, с много квалификации, с много дистинкции, с много научни такива обраствания с понятия. Но, но това не отменя представата за неговата единственост. А ти в такъв случай слагаш тези различни светове по-скоро като поднабори на космоса. Да, съответно, точно така. Многото светове, да. Всъщност те са в... пак част от едното цяло, да. Проявление. А как се отнася тогава космоса с дума? Ами по линия на симетрията. Един такъв Жан-Пьер Вернан, много мощен френски изследовател на, на античността, той го мисли, че да, значи, космосът е вторична реорганизация на организираното вече полюсно пространство. Нагоре. Нагоре и, и настрани. Да. Радиално. Защо? Защото първо си организирам къщата. Ойкия. Как я организирам? С номос. Права ойкономия. Но не економикс. Това няма нищо общо с ойкономията. Тя е, следовател, ойкономията е политическо изкуство. Защото политическо? Защото полисът е най-малкия човешки космически предел, където хората да се чувстват добре. Тоест целта е да се живее добре. Размяната на продукти, парите, пазара, хрематистиката, набавянето, презапасяването е само средство. Вижте как сме избягали от това. Тоест някакъв значи... екологически залог има в космос. Да, но... Но не съвсем. Не в този съвсем. Смисъл прагматичен. Етосен, етосен. Етически залог. Между другото, всеки път, нали... Защото с вас записваме вече, не знам, със сигурност четвърти, пети път и нататък. Всеки път се чувствам абсолютно изгубен в този разговор. Нали? И ми трябва някакво време, нали, първо, нали, така малко, нали, знаете, да, като, като трябва да влезеш в океана, ама там е много студено и съответно, докато такова тръгваш да влизеш, има малко тегъл, малко тегъл. Така се сива лопатките, гърдичките, да. Нали, надпискваш. И никога не свикваш. Нашите разговори. Да. Да. Е, просто винаги такова. Добре, т.е. Не, бе, защо? Виж, дай да подходим така. Да. Значи, къща имаш, ойкия. Да. Къща, економика. Да, след къща това... мебели и кея, да. Сега тук вече, нали, ние капитализирахме къща, нямаш още. Имаш уют на тази къща, да. Домашно огнище, Хестия. След това, това домашно огнище ще стане в центъра на Земята и ще възникне идеята и за космосния логос на Хераклит. Що? Щото нещото трябва да има център. Кое е центъра? Тоест, топлото. Това е продължение на този център, да, който сме изградили. Да, именно. Затова космоса се реорганизира по организация на домашното и полисното, нека да го кажем по Аристотеловия, политическото пространство. Космоса е частна, как да го кажем, значи, частна форма на политика, на полис. Това е. Исландството а е не огнището. Ние обикновено си мислим обратно, че човек, колкото е по-малко, толкова е по-обратното е. Ние да. Не защото сме кой знае каква голяма величина, но ние сме си от първа ръка. Значи по-първата ръка ми е домашното огнище, Хестията, икономиката и къщата. След това по-първа ръка ми е гората, къде ще среща Сократ, мой малко умен да стана, с серия от въпроси, да развия диалектическо, да, така майчето. После, ако слушам софистите и риторическо изкуство, да, така, да почва да убеждавам без да знам. И след това, значи това всичко е първо от икономика, отидохме до политика.
При Народното събрание, Еклесията, се намира до там, където се обсъждат нещата, на пазара. Значи до женски, нека така да го кажем. От женския пазар, обаче с малко повече ум, така да се каже, Фронесис по Аристотел, ще трябва да влезеш в Народното събрание. Не е нашия случай, не е български книга. И много случаи не е. Но искам да кажа, по линия на тая реорганизация, ти непрекъснато, непостепенно какво правиш? Усвояваш. Докато стигнеш до корабите там, Восток, кучето Лайка и Международната планетна станция, примерно. Да, т.е. тук ние това, което мисля, за да ви дали съм разбрал, можем ли да кажем в такъв случай, че започвайки от различни такива центрове, нали, прямо ето, имаш дома, който е настоян, имаш моя. Така съответно, ние започваме да разширяваме настрани, нали, през всичките, нали, там различни нива, но след това ние всъщност кулминираме в един общ космос. Общ дом, обща къща. Mm-hmm. Да. И това ни обединява. Нали? То може, може да бъдем обединени на други нива, но рано ние кулминираме в това нещо. И това според Аристотел ни благодаря на прословутото ЕО, което на добре на български казано на такъв сленг уличен, ГОД. Като наречие ГОД. Орел. Да, като което казваме подготино, готско и така нататък. Значи това е в името на доброто, на добрия живот, евзуия. Mm-hmm. Ако нямаш тази цел, отпада всичко. И къщата, семейството, полиса, космоса. Модерното представа за политика е, значи, управление на ресурси, а гота си е твоя лична работа. Да. Е, това не е. Значи, тоест, в този смисъл политиката избягва от понятието за политика през Джон Лок, от това, което създава Аристотел, кръстника на този термин. Политике. Тоест политиката по-скоро по начина, по който е в момента, не ти оптимизира за... Точно така. За... Да има космос. Да. Добруване. Именно. Няма космос. Но той е така. Влезе така в парламент, такъв космос. Да. Не е само хаос. И затова започва разбягваща се вселена е по-точно. Значи обратно при космоса, колкото се разбягва, нали, трябва да му се определят пределите, защото иначе няма уют, няма добро. Безпределно добро няма. Тоест може и тогава се, аз заради това питах, нали, да рекулминираме в един общ космос, тогава може да си представим, че градиме отделни космоси. Можем, да. Можем. И голямото изкуство е да се синхронизират. Тоест това е изкуството на мира. Често не се синхронизират, имаме изкуство на войната тогава, но не като художествено произведение, но както и пак Платон и Аристотел, мисля Аристотел за космоса, за света. Той е един псевдо-Аристотел, защото не е сигурно, че е него. До да не навлизаме в пределите на класическите филолози, както обичаме често да го правим, неправомерно. Нали? Затова не ги моля за извинение, защото го правя нарочно. Да. Нищо, че е непреднамерено. Защо? Защото е парадокс. Като космоса, нали? Разбрахме. Кем е крайно, кем пределно. И си казва, бе, то какво иска да кажа, бе? Не може да кажа какво точно е. Е, това е точно. И това отклонение стана толкова голямо, че не можем да се върнем. Да, не можем да се върнем. Но затова, за когато говорим за тия космоси, да. Първо имаш космос на различни къщи, които правят съседите. Така, значи има съседи, къщи, сино и кия. Това е съседство по къщи. Няколко сино и кия правят едно сино и кията, в този смисъл е село. Селище. Значи при селото пак имате заедност по съседство. Но когато рационално организираш космоса, както Хиподам от Милет е направил, първи урбанистичен архитект, така да се каже в нашата традиция на урбанистиката, тогава вече имаш синоикизъм. Значи съединение на махалите, салата се превръщат махали, махалите в квартали, после се източва центъра и така перпендикулярните улици, които върват към центъра и започват какво? Хиподам и след това Мелис да търси квадратурата на кръга. Защо кръга? Защото кръга е съвършено. Космосът, значи, има, той е сферично подобен. Той не може да е цилиндрично, не може да е пирамидален, не може да е камоли, пък не може да е такъв, не може да е трапец или да е неправилен многоъгълник. И пак стигнахме до Тимей, между другото. До Тимей не може да не стигнем. Той е образец в смисъл и на Аристотел. Да, но това го имаме по-скоро преди в някакъв... В някаква иерархична взаимосвързаност имаме предвид, че е сфера или е кръг. Нали, мисля, нямаме предвид в практически, в физически смисъл. Значи и в физическия защо? Така ни се обяснява парадокс. Колкото и да е една голяма сфера, тя за да е сфера, трябва да има повърхност. Тя каква е, не само по линия на числото пи? Отношението на диаметъра към окръжността. Безкрайна. Както казва, значи, Айнщайн, има едно много чудно, аз мислях да го цитирам тук. Значи, чудото на тези същества е, че макар да живеят
Кои същества? Същика, той да. Хипотетичните същества, в някакъв смисъл ние. Аха. На влечугите, които вече са отървали от евклидовата геометрия и от нютоновата представа за пространството като абсолютно. Да. Като вместилището, там нямаш парадокс. Безкрайното е безкрайно. Какво ще го ограничаваш? Кой си ти да го ограничаваш? Но чакай, да, само да измерим. Сега ще кажа нещо за тъмъндъста. Търси докато... Готово, намерих. А, добре. Добре. Нямам шанс това. В общата теория на относителността, значи продуктивна способност за въображение от Айнщайн дава следния пример. Това е способност за въображение. Учени ще го познаеш по това. Нека си представим, казва той, в общата, в един свят в двумерното пространство. Плоски същества с плоски прибори и специално с плоски твърди линии могат да свободно да се придвижат в една равнина. За тях не съществува нищо извън тази безкрайна равнина. Тази маса си я представи така. Съществата са такива, да. С линии, да. Чисти геометрични, с една повърхност. Тя на какво расте? Навсякъде, завинаги и безумно много. Каква е? Безкрайна. Ай сега да си представим другите истинските същества. И покрай тях и хората, като влечугови животинки. Което е достатъчно така. Достойно е. Нека сега разгледам един втори двумерен свят, казва Айнщайн. Но този път, вместо върху разнина, върху една сферична повърхнина. Затова е важна окръжността и нейната е така абсолютна сума в сферата. Да. С единия център. Плоските същества с техните линии прилягат точно върху тази повърхнина. Взимаме това плоско същество, но как прилягат? Като се изкривяват. Кривообразно. И не са в състояние да я напуснат. Що? Той и тия не са в състояние, ма имат иллюзията, че отият безкрайното. Докато при космоса той затова е уютен, че квато и да е иллюзията, че откриеш новия свят, стария и не знам си какви глупости, а Алфа Кентавър и така нататък, все нови и нови неща, ти винаги стигаш до неговия край по линия на повърхността на сферата. Така, продължаваме цитата. Връщаш се обратно. По-точно обратното. Не стигаш никога на неговия край. Стигайки обратно или на място. Връщаш се там, де си почнал. Да. Но ако, ето сега защо обаче. Защото тогава си плосък. Целият техен свят на плоските вещества върху сферата се простира изключително върху повърхността. Ето колко е важно да бъдеш повърхностен. Ако трябва да перифразираме Оскар Уайлд. Дали Айнщайн не е имал нищо общо с това, но както и да е. Ако тези същества се опитат да очертаят една права линия, те ще получат една крива. Която ние, тримерните същества, означаваме като дъга от голяма окръжност. Щото тая крива, винаги в този космос, в тая повърхност, можеш да я да я доснадиш тази крива отсечка в окръжност. Е, това е щастието. Щастието е този, който се връща в началото. Кривата на щастието? Да, кривата е окръжността на щастието. Космосът е пълнотата на тези криви. И той е в този смисъл абсолютното благополучие. Одисей, който се връща. Да. Тоест една затворена линия с определена крайна дължина, казва Айнщайн, която може да бъде измерена с помощта на линейка. Просто няма да е същата по дължина, както е в плоския свят. Голямата привлекателност на това разсъждение се състои в факта, че ние виждаме една вселена, вселената на тези същества, която е крайна и все пак няма граници. Значи не е празен парадокс. Да, то зависи в този случай от гледището. Нали? Смисъл, до какъв достъп на размерности имаш. Нали? Смисъл, ако ти си триизмерно същество, тогава ти виждаш границите на това, което не виждат двуизмерните същества. Тоест, да, така е. Но това е... Може да си представяме и също и за нас. Това имам предвид. Нали? Смисъл, това, че ние си представяме, че ние имаме една крайна вселена, съответно може да имаш едно проглеждане чисто от физическа гледна точка, което да ти го опише по начин, по който има смисъл при, нали, 3 плюс N там измерения вече, може да кажа, че са множество такива физически измерения. Да, може. Но от социална гледна точка... Това не е космос, да. Да, аз точно затова исках да направя това разграничение, затова те питах дали това е за физическото нещо. Вселената като понятие, да? Идеята ми е, че при социалния прочит на цялото нещо, нали, на взаимодействието на индивидите, нали, които формират техния космос, в добрия случай, нали, тогава вече мога да използваме този преносен смисъл, така че да кажем, че да, съответно нямаш тая размерност, която съответно да мога да ти обясни космоса, или имаш. Можеш да си представиш, че тая аналогия
някой, който има достъп до допълнителни измерения. Нали? Той има до достъп преди всичко благодарение на въображението и на метафората, а не на измерителния уред. Измерителният уред ще ти даде все нови и нови достъпи, като това в ЦЕРН, нали, ускорителя на елементарни частици, но тук винаги ще е неудоволен. Защо? Защото си поставен в цивилизационна разсадническа среда, която в тебе, както кажеш, Пенглер, е отаила едно изключително силно неаполоново фаустовско предубеждение. Но пак е предубеждение, че света е безкраен и пространството е абсолютно, колкото и теория на относителността да ни казва, че е тъкан или друг. Тоест, че е безкраен. Оттам и предубеждението, че човек е същество с безкрайни възможности за освобождение. Абсолютна глупост. Това е част от човешкото нещастие. Това е форсирано нещастие. Нещо повече. Нали? Просто педала на гъста само и само да бъдеш нещастен. Така че това е проблема с безкрайността. Е сериозен. За Айнщайн също е бил сериозен и все пак той казва, когато казва, че не допуска друг. И там има догматизъм. 300 000 км в секунда. Това е крайната скорост на движение на нещата. Къде? Във Вселената като цяло. Значи, взимаш обща теория на всичко и според Хокинг, Стивън Хокинг, трябва да имаш свят като цяло. Ти не можеш стигнеш до неговите граници, защото после ти си като Бог, какво ще правиш по-натам. Но можеш да ги допуснеш. Така че космос е едно позитивно допускане за разлика от Вселената, която е такова друго, според мен не позитивно. Тя е форма на, така да се каже, на нещастно освобождение на модерния индивид. Ето, искам и затова, ако искаш да направим юниверсонова, което се нарича. Така, то не е случайно. Това са понятия. Макар, че Вселена, космос и небе са успоредно в Платоновият име и в нашия език са влезли. Без небето. Да, без небето. Макар, че за небето има и там. Тогава е било. Но космосът, ние поне сме по-така средиземноморска култура и сме по-космосна, не казвам по-космическа. Колкото повече от средата Средиземно море, какво имаш? Средата на Земята. Земята космос. Е в средата. Все е космос. Що Земята е в средата? Щото е стабилна. Нито нагоре, нито надолу. Има движение нагоре към небосвода, има надолу в Тартара. Пропадането в хаос. И отстрани какво има на тая Земя, в която е Средиземно море в средата? Океан. Река, която го обикаля. Отново все гръцки реалии. Значи, виж сега, когато си създаваме една такава представа за космоса и си казваме, това са, нали, не са глупотевини, но са това на една неразвита научна мисъл. Не, по-скоро това е разказ, то е ефективен. Да, това е разказ. Това е, голям наратив. Голям мит е това. Сериозен мит, но всичките го удържат в някакъв смисъл. И Платон, и Аристотел. Тоест имаш геоцентрична система. Всичко това пада след парадигмата на науката, че има хелио и след това даже няма и хелиоцентрична. Голямото удобство, казва Айнщайн, това да мислиш, че има център, тази материя всъщност отпада в нашата теория. Отпада в неговата теория, ма запазва правото да мисли все пак света като цяло. Иначе няма да имаш теория за всичко. Разбираш? А защо тя трябва? За да си спокоен, за да укръглиш уюта. Като си купиш, то вземаш маса. Па и с маса после да има и, нали, да има и други неща. Ама то не е ли в крайна сметка идеята, в смисъл, това да имаш завършеност, не носи ли всъщност по-скоро нещастие? Нали? Способността да не е завършено и съответно ти да имаш някакво приближаване към това завършване, нали? И винаги да имаш какво допълнително да завършиш, не е ли част от нещо, което ти носи удовлетворение и съответно в някакъв смисъл уют? Ти ако успееш утре да си направиш перфектния дом и нямаш вече повече стъпки, които да предприемеш, ти си го завършил, то това е най-големият ужас, според мен. Да, така е. Но понеже тук има самозванство, но защо за човека това не е дадено? Защото винаги има какво да довършва. Да. А защо неподвижният двигател, който се движи кръг? Значи там имаш неподвижно движещо се. Отново парадокс. Що? Езическия бокс според Аристотел. Първопричината. Ти не можеш сега, нали, като фоневец, не можеш да стигнеш до първопричината и така да направиш този дом. Така че в човешкия план развитието в някакъв смисъл, ние сме дъмгосани, в християнството също е по Стария Завет. Ти си дъмгосан в хаос, в античната митология по линия на хаоса, в Стария Завет по линия на отпадането. Кога ставаш свободен? Тогава, когато отпадаш. Напускаш космоса, когато напъскаш космоса на божествената заповед. Да. Не яща от това дърво,
дървото на познанието. Mm. Така че истинско много знание какво значи в Стария Завет на... на... Трупане на нещастие. Mm. Тоест, твоето увеличение за благополучие, което експоненциално нараства или се капитализира, от една страна изгражда в себе чувство за свобода, но тя е невротична. Затова имате обратен такъв ревърс, обратен регрес. Това, което е сега модерно като минимализъм. Ако пия вода, тя е в една чаша. Ако, Отказ от безкрайното. Само за чиста функция. Една таборетка е квадратче. Какво ще ми се прави тук с извити крака? Пък не знам, пък ще се проявяваш като стилово допълнителен. Нали? Дали ще е рококо или барок таборетката? Ама смисъл минимализма в този смисъл не е ли просто бавна безкрайност? Защото ти, окей, имаш по-малко неща, нали, сравнени с многото неща, но съответно ти пак имаш динамика. Ти пак придобиваш неща. Ти и каква е истинската динамика тогава? Тя не е външна на материя, тя е на душа. Да. А най-висока е на носа лично, на ума. Да. Така, че... Идеята ми е, че дори в случая в минимализма пак имаш същия стремеж към и придобиване, и развитие, и завършване на неща, така, които те никога не свършват. Никога имаш, няма край. Значи пак какво имаш? Парадокс. Да. Значи в античната медицина, между другото, и Хипократ, не само, е направила този парадокс между патология и физиология. Mm. Физиологията е равновесие, здраве, healthy, wellness, такова, нали, здраве. Да си здрав. Да. Когато хем стоиш на едно място, хем обаче има равенство между влизането и излизането. И като течности, и като храна и отходни продукти. И като, когато имаш, обаче ти винаги се нещо имаш. Ето сега си имам леко сълзе, не заради липите и пролетната алергия. Което значи, че имам преразход на теч. Имаш теч. Да, повече отколкото имам такъв приход. Приход. Mm-hmm. Приход. Нямам приход, затова пия чай. Да. Глупости са не за това, но както и да е. Как е салдото? Значи физиологията в този смисъл е здраве. Да. Ти имаш обмяна на веществата, имаш вътрешно течение, вътрешен обмен, но той къв те държи? Здрав и затворен. Да. Но не си съвсем затворен. Твоя вътрешен гълф стрим. Кръговрат е кръговрат. Кръговрат. Твой е метаболизъм. А патоса какво е? Значи патос е страдание, страстно и болк. И когато патологията вече стане, нещо голямо стане страстта, ти какво правиш? Разболяваш се. И какво искаш да се върнеш към физиологията? Виждам, че стоя на лека полека ръмжи от последните 5 минути. Иска нещо да кажа. Да, аз искам, защото вкарах дума, обаче още една думичка искам да вкарам, нали, освен него, защото тя е според мен е много важна. Това завладяване, което иска да направи космоса. Точно космос е стратегия за овладяване, на владение. Но то е стратегия, която минава през един инструмент, това е реда. Значи това е много важно. Нали? Mm. И науката, която се опитва да отвори космоса, всъщност тя продължава да държи на реда, което означава, че тя не прави отваряне на космоса, а само разширяване. Mm. Тоест тя се опитва да каже, ето тук безкрайни са възможности на науката, но всъщност трябва да има ред. Точно. Иначе, ако... Изпада в противоречие. Да, ако ние искаме да преодолеем космоса и да кажем, стига с тази космос, има Вселена, нали, смисъл има всякакви... Тогава не трябва, трябва да се откажем от реда. Но обаче ние не искаме да се откажем от реда. И затова търсим теория на всичко. Нали? Защото тръгваме нагоре и намираме някакви правила, тръгваме надолу, намираме други правила. След това ги поставяме и казваме, те не са едни и същи. Нали? Това е голямата и на Айнщайн. Нали? Трагедия. Нали? Как може така да няма ред в двете посоки? Нали? Да, няма ред. Да. Няма в двете. Не може. Значи, на това микро е един... и на макро различия, само на макро ще има. Те физици, които го казват, живеят в космос. В космоцентричен начин на мислене. Нали? Мисъл, те искат наистина вътрешен нещо. Космос. Да, дума на един учен е това да има правила. Да има ясни правила. Физиката да е като Нютон. Нали? Като пада една ябълка, да пада по един и същ начин навсякъде един вид. Или по един и същи правила. Жето, земното ускорение да е еднакво. Да. Ама то фуната не е такова. Ето, това е космос. Тоест, всяко желание за ред, т.е. да се противопоставим на ентропията, затова ентропията и хаоса, нали, са, нали, митологически живеят, нали, в точно, нали, той инат към космоса. Те рушат дума и реда и прочее. Но, нали, всяко желание да има ред, всъщност е някакси регрес към детството, защото детството е един много типичен пример за космос, човек. Нали, за щастлив порядък, въпреки някои изключения. Да, има модулации, има патологии и прочее. Ние, понеже не стигнахме, това е основното, още едно от основните значения на гръцкото космос е порядък. А, така, аз исках да го вкарам, а не мога ръмжа сам. Да, значи, това е значи не на ентропията. Да. Ентропията в античен смисъл, на античен език се вича хаос, зев, черна дупка.
Там се потъва. Там ето няма ред. Обратното на всичко... космоса е черната дупка. Да, точно така. И е синоним на хаоса, на заиването, на поглъщането. Добре, айде сега да пробваме да го организираме. Това е има и още едно значение. Няма да успеш, пробвай. Нещо, това ми е интересно, което казваш, нали, че реда по-скоро е някакъв инфантилизъм практически. В смисъл ти казваш, че нали, стърмежа към ред, принципно е някаква форма на инфантилност. Добре, хубаво. Нали, ако така? Дума е инфантилен, що не? Това... И пеш няма да има проблем с регреса. Нали, да, и с инфантилизма, да, ма среда. Нали, това ти е твърдението. В смисъл, това, че ние се опитаме чрез реда, нали, съответно да опишеме, нали, че търсиме реда в средата около нас. Насякъде го търсим. Да, това по-скоро е инфантилно. Нали? Това правилно ли? Мисля, космос. Това е нещо, което е нормално. Е тезата, така прави, Любо, друга да. Е тезата. Аз опитам да разбера. Да. Да. Аз, както аз я разбирам и както той трябва да я разбере. А защо не и ти? Тук си от половин час, какво правиш? Разбирай. Аз почвам пиша вече. Разбирай, пиши си те. Реда е съпротива такава, подмолна, такава дефолтна, на всяка цена съпротива срещу ентропията. Реда и, така да се каже, нашето непрекъснато редене, подреждане, подреждане, организация, реорганизация, строяване, построяване, спихване, реновация, саниране. Е какво? Да. Срещу разреждането, среда, срещу ентропията. Тук, защото... това, а това не е много инфантилна характеристика, вече съвсем. Напротив. Детето също го прави, но ти го правиш преднамерено. Зрелия, големия човек. Защото всичко какво е? Ние сме обградени от хаос, етер, ако съществува, плазма, тъмна материя, гравитация и така нататък. И тук там е малко ред. Ето на Земята. Това е. То всъщност, това е много интересно, защото ние използваме ентропия като нещо, което мятаме нагоре-надолу, но то ентропията... Втория признак, принцип на термодинамиката. Ентропията в крайна сметка, нали, има проявление. Имаш ентропията, която... Викаш си ред. Е именно ред. Ентропията, ако погледнем, примерно, Слънцето, какво ни дава Слънцето? Не ни дава енергия, дава ни ред. Тя дава положителна ентропия. Нали? Слънцето всъщност ни дава, наистина така не работи. Ентропия, нали, то, ние го наричаме енергия просто от практичен прочит, но реално ние това, с което боравим, е ред. И съответно, това, което опосредства този ред, е ние да можем да си организираме тук неща. И подорганизираме, имам предвид, нали, да има растения, да има животни, да има хора и така нататък. Тоест, това, което ни предоставя Вселената под тия концентрации на ред, нали, което за Слънцата, нали, е именно това нещо, което ни позволява нас да ни има. И оттам нататък вече всичко останало клони към, нали, безредие, към хаос. Нали? Това е когато ги няма тия концентрации. Нали? По дефолт ние... И Слънцата, и звездите. Всичко клони нататък. Да. Но ние, когато сме близко до такъв тип източник на ред, нали, ние сме способни да правим неща. Затова просто го вмятам като нещо, като някакво гледище на цялото. Защото мятаме ентропия. Ние мятаме. Защо? Ето сега, ако разлее тая чаша вода, значи сега тя е в момента в редовно състояние, в някаква чаша събран. След това така ще се разлее. Това е някакъв такъв метафоричен, образен, образна представа за ентропия. Кога ще имаш обратното? Когато отново така направиш масата, че събереш с преднамерени усилия водата и я сипеш отново в чашата. Тя сама няма се сипе. Значи, затова не смятам. Естественият ред, естественото, така да се каже, движение на времето е по посока на увеличаване на ентропията. Точно. Мирчелиада нарича това ужас от история. Който се блазни от история, моля да напусне заведението. Нали? Историята е ужас. Една от причините е заради нарастването на ентропията. Нещото сме учили втория принцип на Максуел и така нататък. Просто е така. Точно. И той дава, има един учен, един арабски физик, който дава следния пример. Най-простия пример. Тесте с карти. Защо се меси? Значи, за да направиш максимална ентропия, т.е. максимално нередовност на боите на картите по бои и по нарастване от двойкато асо, да речем. При максимална ентропия имате справедливост. Значи, редът винаги е свързан с какво?
с коефициент на несправедливост. Това пък е проблема на реда. И с, той и с затова е организиран. Какво го правиме? Реорганизираме го непрекъснато. И с, между другото, тук, според мен това може би е важно за разговора. Също реда е свързан с контекст. Защото ние казваме, че примерно това с боите, нали? Това, че са подредени, нали, червени, черни, пък са подредени там по големина и така нататък. По сила. Защото ние имаме контекст за тия карти, че имат някакво значение и съответно ние им влагаме този смисъл. Ама рано, е утре ако ги ядеме тия карти, приема някакъв делфин, нали, той ще стоиш и гледаш, е такъв, нали, няма, той, нали, той има друг космос, друга вселена. И съответно начинът, който той би ги подредил, за него може да се окаже, че, нали, нашето безредие всъщност е форма на ред. Казвам го в смисъл на това, че можем да си представим различни подредби, които съответно ние да квалифицираме като висока или по-ниска ентропия. Да, нали? Точно и, така. И това според мен пък е интересно, ако се върнем към началото на разговора за този общ космос, който градиме, може съответно ние да имаме различни прочити на това какво е ред, нали? Така че да градиме съответно този общ космос. Не знам, мисля, на мен ми звучи като нещо, което ние използваме дори в науката, контекстуално, а си мислиме, че е нещо като абсолютно. А равно не е баш по този начин. В смисъл, зависи каква система изследваш и зависи какво и вмениме, за да кажем дали е висока и ниска ентропия. Аз това исках да кажа, че всъщност една метаморфоза на реда, защото примерно физиката или физиците сега могат нарочно да бутнат тая чаша и да почнат да изследват реда, по който тя се разлива. Това е метаморфоза на космическото мислене пак, на космосното мислене. Пак търси ред. Нали, тая вода ще се разлие по определен начин. Тоест има правила, те са подчинени на определен правил. По същия начин статистиката може да каже, абе то тук се разбъркват може би случайно, ама не е така. Виж, сега ще ви разкажа аз за един друг космос. Космос зад космоса. Нали, но всъщност търся втори космос, в който има правила. И винаги правя на това изместване на правилата. Просто казвам, да, това е някаква ентропия от ваша гледна точка, защото не знаете. Вижте сега какво ще ви кажа аз. Идва един по-голям субект. И за мен големият залог на космоса е субекта. И тук в момента има двама субекта, които са, или трима, или четирима, които се мерят, така да се кажа... Субективността. Ами, реда. Нали, защото реда е всъщност какво представя? Това е негатива на субекта. Нали, в смисъл, аз разпознавам някак това, което вие казах, нали, за делфина или за човека и така нататък. Реда е това, което аз ще разпозная. Аз! Нали, да ти викаш, сега ще ти кажа как трябва да мислиш. Нали, преди малко ми го каза, нали, това беше същото. Това беше космоса му. Неговия космос, който той се опитва да ми натрапи. Тук и аз сега връщам удара, нали, смисъл, се опитвам и говоря страшно бързо, за да не ми вземат космоса. Нали, смисъл, цялата работа е, нали, за мен е реда и космоса, това е проекция на субекта. Аз се чувствам добре, това е дума, това е някакси центъра и прочее, нали, субектоцентричен. Нали, космоса и трябва да има център, това съм аз, това е моят център. Когато го споделя, ние ставаме заедно център, нали, мелтваме се, сливаме се, но сме ние. По-голям субект, държавата, полиса, човечеството, разума, слънцето е такъв център, нали? Нали, слънцето е в този смисъл някакъв субект. Млечния. Той организира около себе си определен ред. Нали, подрежда. Значи той си е субект от всякъде. Няма никакъв проблем той да е Бог за мене. Слънцето да е Бог. Що да не е Бог? Организира както ред. Както и става в много други системи. Да, но... Най-близкото до Бог е наистина. Да. Еми, организира. Що ние сме такива? Най-близко до нашата представа. Да. Но като казваш субект, пак се изразяваш как да кажа, малко личностно. Когато говорим за космос, има един хилозоизъм. Така. Така всичко е живо, неовеществено и не о личност е едно. Значи за субекта и за творение екс нихило вече може да говорим в една друга старозаветно-християнска традиция. Ние понеже повече сме в този контекст, затова мислим през субекта. Но кой го подрежда? Разбираш? Добре. Той ред се снема в някакъв субект, който след това го вижда. Значи, ето, неподвижният двигател или ума, носа. Когато казваш, че аз искам да ти вменя един ред или сега искаш да си приобщиш, ти какво се го правиш? Видимо се, че е с тялото мебелировката, чашата, водата и табуретката. С носа, с ума. Така е. И с душа, в която, както каза Аристотел, е попилан ум. За да не ти е тъпа душата. Защото душата винаги съществува, имаш ли живо тяло. А как е, не, как е подостряш? С ум. Значи това е... Да, ума, наричи го субект. Окей. Да. Но това е истински интегрален принцип за строене на редове и на космоси. Да. Ум. Някакъв вид ум. Затова сме ние... Нали, хем искаме да си направим къща. Ох, да не я ремонтирам никога.
то трето, пето, 16-то поколение. Виж, забележи, идиотските реклами на времето, имаше една така немска идиотска реклама за посуда за готвене. Така. Тенджери, чини и други тигани, и други глупости. Това казваше да живее вашите внуци. Еми, да. Вика, е гати соманата, е гати солингена. Еми, чакай. Значи, пералнята живее по-дълго с... Нали? Да. А най-дълго... Ето това е неврозата вече. Да откриеш най-дългото на пералнята и вечното на солингена. Харесва ми, че някакси просто... Много ескалираме. Много бързо стигнахме до етажна собственост. Никога няма да ремонтираме. Да. Е, точно това разговор ще бъде скоро между това. Да. Да. Е, ума е това, което трябва да ни успокои. Ами, ума. Да, ама точно този ум всъщност не е способен да надмогне космоса. Това е идеята ми, че науката, когато се опитва, нали, да отвори Вселената и да я направи, нали, наистина нещо, което е безкрайно, ама наистина безкрайно, и съответно да мисли без ограничения, в момента, в който казва, ама тая Вселена трябва да има някакви правила, т.е. има някаква физика и дай да я намерим, нали, той веднага я затваря обратно. Тоест, онова, което е направила науката, и в този смисъл е инфантилно, защото тя се мисли, че се е еманципирала от космоса и от идеята за това, че ние сме в центъра и така нататък, че всичко е някакси около нас и прочее. Изведнъж отваря и казва, не, дечайца, това е нещо много по-голямо от нас. Ние изобщо нямаме никаква... Тук само седим и гледаме, възхищават се, гледа какво нещо е. Дайте се пробваме да видим все пак какво е. И в момента, който тръгне се пробва, като търси правила, той иска да направи, нали, някакво число и като види, че пи безкрайно и почва да се чуди, нали, какво става, тук аз намерих ли нещо, не намерих, все пак ще го направя пи, нали, защото пи, едно е пи, друго е да го изпишеш пи, нали, защото не мога го изпишеш, не мога го изпишеш, ти няма, той, нали, е уж безкрайно, т.е. ние нямаме пи, обаче казваме пи. Същата работа е с науката, която се опитва да говори за Вселена, като е превръща в пи, т.е. в космос, т.е. отново търси правила. И докато търсим правила, ние по друг начин, окей, ума не може по друг начин да мисли. Ние сме винаги в космос някакъв. Според тебе, ако има правило, в самото правило не може да има безкрайност. Това ли е презумцията? Ако има правило, това означава, че аз подреждам. Това означава, че аз правя космос. Това означава, че украйностявам тази безкрайност, която току-що отворих. Правилно, нали? Няма значение, че има физически безкрайни величини, като пи и други има такива, нали? Като интеграла и диференциала и откритието на Лайбниц и тия неща. Но важно правила... е космоса като цяло. Да. И обаче, виж сега, още нещо, значи, кое обаче е ред, кой е порядък, кой е ред? Още едно приближаване така към концепта за космос трябва да постигнем. Значи, космос е украсен порядък. Красив порядък, да. Калос. Не може да ти е лош реда. Не е какос. Не мога да ти, не е какос, не мога да ти ръби окото, не мога да ти е атонална музиката и не може, нали, да ти е... Трябва ти е год, както казвам. Да. И синхронизирано. Трябва да има симетрия и хармония. Да. Ние затова сме избягали. В историята на изкуството това е максимално бягство от космоса с цел експериментиране на неврозата на свободата. Кой е бял квадрат върху бял фон? Нищо. Да, хаос, черна дупка, само че в изложбена зала. Това е изложба в Помпиду. Да, това е. Какво е това толкова? Кандински. Значи трябва да мислиш, а не да възприемаш. Затова ни трябва и оживотвореността на космос. Трябва да го видим, усетим, пипнем, да го обръгнем като жива красивост. Да ни е год. Това е, така да скажеш, следователно, той има обточена кожно-венерическа повърхност. По която, така да се каже, рецепторите, на която доставят удоволствие и задоволство. Добре. Иначе не е космос, прач. Искам да вкарам малко ред обратно в това, което опитвам се, ма то е тук, гасиш пожар. Викаш космос, няма космос. Първо едно нещо, което мисля, че, нали, ние го ползваме такова взаимозаменяемо, а то явно не е. Смисъл, ние сега използвахме ред в два различни смисъла. Ред в смисъл на това, че имаш, нали, негативна ентропия, нещо, чрез което, нали, съответно може да се случват неща, може да подреждаме хора, животни, растения и така нататък, и има това, което ние в момента виждаме като динамика в космоса. Това е единия ред. Другия ред е този, който ти до сега говориш за него. Съответно, нашето подреждане, нашето начинание е да подреждаме неща в категории. Нали, с което, между другото, съм напълно съгласен. Нали, това, когато ние
се опитаме да охарактеризираме неща и да ги разделяме в кутийки, в таблици, в неща и така нататък. Ние със сигурност, както нали, на професионален език се казва, го преебаваме. Смисъл, това, това е... не е на много професионален език. Да. Мисля, със сигурност го преебаваме и тук нямаш много хора, дори в научните сфери, които, които биха били несъгласни. То е много полезно ние да го вкараме да, в категории, защото е практично. Точно така. Особено от инженерна гледна точка, нали, то ние работиме много добре в такъв тип категории, защото ние сме ефективни. Обаче, когато говорим за изследване на Вселената и там на космоса съответно и така нататък, каквото искаме да го наречем, то очевидно няма как да влезе перфектно в тия категории. И съответно, това, което си говорим в много-много епизоди, ние правим приближение. Именно защото не може да вкара в тия категории, ние ползваме тия приближения. И съответно, ние можем да имаме правила, които взимат това предвид, че нали, съответно, ние не сме направили точното нещо, което представлява космоса, и, но ние имаме съответно някаква заявка, че е в някаква такава граница, тъй като не може да го обрисуваме перфектно. Да. И съответно може да имаме серия теории, които са свързани именно с, с някаква такава безпределност. Примерно едно от нещата, което е по този начин, е именно идеята за градиент, нали, което е доста... нали, то е нещо, което е безкрайно делимо. Нали, ти можеш да имаш не да ти е единица и нула, съответно да имаш безкрайно много отделение помежду си. Нали? Между 0 и 1 имаш... Точно така. Точно така. Математиците го наричат изборима безкрайност. Мисля, да. Че така то има и различни видове безкрайност, които имат различни така. Форми и така нататък. Ето, подреждане безкрайност. Това е космоса на безкрайностите. Да, но идеята ми е, че тук не мисля, че биваме ограничени задължително през начина, по който го правиме. Ние просто в някои случаи се само ограничаваме, така че все пак да мога да свършим някаква работа. От ефективна гледна точка. Да. Ако стръгнем обаче от съзерцателна гледна точка, което е истинския смисъл на космоса, той подлежи на съзерцание, а не на ефективна употреба. Макар, че мога да мислим може как от Маркс да донесем енергия с бидони. Дали? Да. Или по другата така транспортна система. Тут, няма значение. Това го правим от Саудитска Аравия пълно да, с бидони. С каквото може има. Нали, да, бидони поне дал Господ, чак да кажа. Господ, Господ да прости тая седмица. Но... но какво исках да кажа? Аде, ама няма да ти помогна това път. Ти седиш, не дай така. Аз стоянен. Ама няма. Сега ще се вклинеш, използвам тая слабост. Ще пуска по всички, да. За мен е космоса е нещо, което... Ти каза едно нещо, което исках от доста време да ти репликирам. Че е хубав. Ето за това става. Добре, хубаво, айде кажи после. Е за това. Добре, го запомня. Значи, можем, значи, че е хубав, нека да го кажем красив, калосен. Така. Тоест, този ред подлежи на съзерцание. Защо? Защото предизвиква удоволствие. И значи има такава ефективност, само която предизвиква удоволствие. Но ефективността обикновено каква е? Асиметрична. Ти ще заложиш на един кон, ще спечелиш, другия ще загуби. Има ли ред? Има. Какво няма? Няма космос. Капиталовата икономика няма космос в този смисъл. Има космос, който се създава допълнително през такива ефекти социализационни. А тук, примерно, ето с това, което каза, аз знам, че ти като цяло се мяташ върху там капитализма, нали, смърт за капитализма, но, но примерно в, това, в този пример, като цяло, да, в този пример... Няма да умрем, за това може да го пожелавам. Да. В този пример, където нали, един кон нали, печели, другия губи, съответно той е, така да се каже, zero sum, нали, съответно. Да. Ама особено капитализма не е zero sum, той е много конкретно нещо, което работи в... комбинация. Така, когато всички участват общо в пазара, нали, просто мятаме едно... Разбирам, как нали, веднага ще се закачим. Съответно, то не е... В системата няма само 100 единици, а съответно така, тя започва да се разширява. Също. Това е утопията на Адам Смит. Това е класическия либерализъм. Но това не е неолибералния финансов... значи, утопията, когато е лоша, каква става? Дистопия. Защо? Защото той така си е представил. Богатите се казва, само просто използват по-изтънчени неща и продукти, отколкото бедните. Но понеже невидимата ръка на пазара не мога да ги накара да изядат 100 ябълки, а ядат една и другите ги инвестират в ново производство, от която пада цената и бедните печелят. Това е красивата утопия на либерализма, че води до изравняване на състоянията по благосъстояние. Но историята не го показва. Мисля, не го показва. Показва обратното. Как?
Ще отиваме в друга тема. Но друга тема. Дайте в този космос, не бяхме до преди малко. Затова трябва да е красиво, значи нещо и да подлежи на съзерцание. Да. За покрай съзерцанието исках да кажа това приближение, за което ти говориш. Всъщност той е свързан с капитализма, е по-скоро с прогрес. Това е прогрес на реда. Виж ти това, което говориш ти, нали, дай да с приближение, после ще го стигна, а сега ново приближение, ще има и коригиращи правила. Айде да го наричаме пълно подредбата, поне не е реда, за да го разграничиме малко. Или порядък. Порядък. Това има порядък. Не говоря за юридически ред, нали, нещо. Порядък. Нали, той се разпознава като някакъв модел, нали, все пак. Нали, ние с приближение, ще го намерим, а той се не обяга, но има прогрес на реда. И той затова се увеличава, затова първо тялото ми, после подреждам семейство, после подреждам града, после държавата се подреждам, Европата ще подреда, планетата ще подреда, след това на космическата станция, Луната ще подреда Марс и след това ще отида към нататък. Нали, той си има един прогрес и аз с приближение, както разбирам за какъв реч го заваря там, така и нали, отивам с приближение до него. И в този смисъл цялото това нещо е просто нали, една ескалация на космоса, нали, в това понятие, което аз не смятам, че е лошо. Но въпросът е, че науката се опитва да го направи нещо равномерно, нещо, което няма граница. Всъщност, слагайки тези приближения, значи се приближава към някаква граница, се приближава. А нали нямаше граница. Нали, тоест приближението към безкрайното приближение ли е изобщо? Към точността, не към граница. Точността, значи точността означава нещо, точно означава, че съм фанал края за края. Това означава точно. Ти теоретично може да измериш нали, и безкрайност. Защо да не можеш да измериш безкрайност? Не, ти можеш да установиш, че имаш безкрайност. Не да измериш в смисъл на това, взимаш термометър и мериш безкрайно. Имам преди да го установиш. Идете, когато говорим за приближение, по-скоро нали, колко сме близко до това, което реално знаем, че е реалността. Значи има край. Приближаването означава, че има някакъв... Имаме по-точна дума на нас, като кажеш порядък. Има предел. Добре. Всяко нещо, с което става, има предел. Това е. И едновременно с това противоречието е, казваме, че е безпределна. Нали? Безкрайна, да, безгранична. И ето това. Така. И сега ще предложа една по-радикална позиция, всъщност. Okay. Една, защото това е. Да, това за мен е деден. Нали? Точно, защото и търси енд. Не, защото ми ще мога да имаме през пример покрай това нещо. Не, може да. Но само ти предложа радикалното, че тук съм записал и ще забравя, ако съм записал. Виж, идеята ми е така, че всъщност може да се откажеш от реда. И да кажеш, че Вселената е познаваема без концепцията за ред. Тогава аз бих ти казал, че си излязъл извън нашия космос. След това е единствената радикална позиция, която аз бих признал, че нали, един учен, който се отказва от реда и казва, аз ще го възприема чрез хаоса. Тоест, не искам да търся хаос, ред в хаоса. Нали, не това, не това. Защото това пак е глупост. Нали, но всъщност радикалната позиция е философска. Нали, един учен, който е радикален в това, според мен трябва да стане анархист, в този смисъл философ, и да каже всъщност, да, този свят няма ред, бе. Айде да спрем. Това е произрено не чак така, но това е равен методологически анархизъм. Да, няма метод. Така, защото методът предполага някакъв. И това е брутално, защото най-радикалната наука всъщност унищожава самата себе си. Реално тя казва не на себе си. Нали? И всъщност, кое остава? Съзърцането. Тоест, тя отново ще живее в космос. Защото единственото нещо, което мога да видя е нещо хубаво в крайна сметка около себе, защото в крайна сметка всичко е хаос, бе. Нали, смисъл, разбираш, да, ако е всичко, тя, как ще види тогава и хубавото? Еми, не, при крайни позиции някаква стигаме иллюзия. До черен квадрат върху черен фон и бял квадрат върху бял фон. Върху розов не можеш. Но... Вече имаш ред. Ма, смисъл, това е вярно. В някакъв смисъл, не отиваш в нонсенс. Нали, толкова нямаш никакъв ред. Да. Виж, защо ти аз съм отворен към идеята, че може да имаш части от Вселената, които не подлежат на подредба. Мисля, аз мога да си представя, или са неописуеми, или нямаме достъп съответно до техните характеристики, така че да може да ги опишем, защото достъпността е минала преди много време и съответно няма как да се върнем назад във времето. Значи те са разбираеми, но просто не са достъпни. Тоест има ред. Точно. Мога да си представя такъв тип нещо. В смисъл, не твърдя, че има такъв тип нещо, защото никой не го е доказал нещо подобно, но мога да си го представяме. Въпросът е, че ние в момента все пак имаме примери за много неща, които са първо обследваеми и съответно вследствие на това, което знаем за реда до момента, ние може съответно да наблюдаваме и да извличаме информация, която е на база на друга информация. Тоест, виждаме каква е подредбата на звездите в момента и мога да кажем, окей, след 60 и еди колко си години ще има слънчево затъмнение, което ти минава на Франция. Супер. Съответно, това предвиждане чрез този ред, нали, съответно очевидно ни показва, че все пак Вселената работи с някаква форма на ред. Това не значи, че работи
винаги с някаква форма наред, въпреки че много бих предпочел да си мисля, че именно не. По този начин, но не значи, че е така. Има серия случаи, където може да си представяме, че нямаме достъп до обяснението как наистина работи Вселената. И това е, може да е свързано, нали, съответно с... Ето виж, казвам наистина, казвам. Предполагаш, че има сама по себе си Вселена, която има истината, казвам. За себе си. Да, аз го разбирам. Тоест, това е пак порядък, така, иска космос. Иска космос. Да. Това е воля за зрецание, само космос. Че с понятие и с формула. Воля е това. Чиста воля. Има един, значи, отново, когато говорим за обективно, реално и така нататък. Да. Както и от квантовата. Mm-hmm. Квантовата механика, освен че се хуманизира физиката, улитературява се точно най-накрая, да, което е хубаво. Да. Физиката стана литература. Значи, да. Стана в началото на 20 век, след Макс Планк, след сега и на правото и на много други неща предстои да станат литература. И всичко да бъде, нали, леш, такъв да, метаморфозен леш, такъв метафоричен. В обяснителния смисъл, не в практическия байдове. Да, точно така. В обяснителния смисъл. Така че не можеш да избягаш от това. Значи обективност и реалност имаш тогава, когато въпросният субект, въпросната енергия, въпросния соларис или въпросния там зонов агент, сталкер, стигне, разследва, види, хване, Менгеме, Гайгер, Мюллер, Брояч. Методите са това. Чуки, наклони и така нататък. Това е също като, дето веднъж си говорихме с Стоян пред, на един семинар за тялото. Рано сутринта, след като още не можем да се събудим. На Михалчев идеята, на Михалчев въпроса. Динята преди да разрежеш, жълта ли е или розова? Ми, това не е моя работа. Значи, че имаш тук диня в универсално, квантовата механика го нарича суперпозиционно състояние. И какво правиш? Значи анализираш и локализираш през ножа и казваш, позицията на тая диня е розова. Така че ти искаш всъщност с локални неща да стигнеш до суперпозиционните. И как ще стане? Не, и за какво ти е това? Да. Това е непомерно усилие. Те, по-скоро, аз начинът, по който интерпретирам това, което казваш в момента, е, че, нали, най-вероятно не може да изходиме към абсолютни стойности на Вселената от неща, които може да наблюдаваме. И да, наистина знаем, че най-вероятно работи по този начин. Най-вероятно има серия неща, които може да измериме абсолютно само в една посока. Например, може да измериме само скоростта, не може да измериме локацията. Точно така. Да. Прицел, на Хайзенберг. Да. Едно от двете. Да. Значи какво показва? Обаче ги има и двете. Да. И как работят двете заедно. Но го има и принципа. Демек, ти това, което знаеш, нали, съответно за съединението, е принципа. И съответно можеш вече да изведеш неща, които да ти вършат работа вследствие на този принцип. Да ти вършат работа. Точно така. Да. Но все пак въпросът си остава за наистина то, наистина та и за реалността. Mm-hmm. Значи има един Тери Гилиам, знаем го, Тери Игълтън, английски, британски такъв теоретик на литературата и културата. И там има така свестни агресивни същества. Файерабент е другия, но той е по-друго потекло. Искам да кажа в англосаксонското човечество, нали, да не се разбираме. И там има. Не е да няма, да не си помисли. Един тук там. И той какво казва? Обективно и реално е тази интерпретация, която в момента е на власт. В абсолютно всичко. Физика, политическа, юридическа и така нататък. Независимо как е спечелила, може да е узурпирала властта. Но това е обективитета. Ние за това залагаме на субекта. И когато един камък ми падне на главата, просто земята е узурпирала властта. Да. Това е положение, коя? Защото има гравитация. Гравитационната власт е узурпирала. Правилно? Това е? И ти се пазиш от узурпацията на гравитацията в определени състояния, като минаш по стрехи с такова там. Това е власт. С висулки и така нататък. Гледаш да избягаш. Като пече слънцето днеска цял ден, това е власт. На соларната. На излъчването, на превръщането на водорода в хели. И какво като го знам сега? Това означава ли, че ми не мога да избягам, но мога да се защитя с такива подреждащи средства, да речеме кремове със еди какъв така, си... А така, отри към козметика, молят са. Именно, защо? Към козметика. Значи, космос козметика. Космос козметика е в пряка връзка. Козметиката е такова устройство, което допълнително ни украсява. Значи, украсява реда, но не самоцелно и не с оглед на ползата. Украсява.
Украсява да. Един ред, който не е красив. И, на гръцки да, космос. Козмима. Космео е глагола украсявам. Козмима на гръцки пък е бижу. Смисъл е това. Да, да, така е. Космосът е това. Красив ред, аз това тръгнах да казвам. Красив смисъл, порядък. Порядък, добре. А ред е кости дума, правилно. Има нещо юридическо, власт. За да разхубавим реда, ставаме го порядък, защото е красив щом. Ето ти разлика между ред и порядък. Красивия ред е порядък. Но всъщност това е идеята и науката това прави. Разбираш, тя е козметика. Точно нали, така. На козметика, която произвежда хубава реалност. Нали, какво означава хубава ми подредена по начин, по който нали, си представям, нали, т.е. аз като субект го правя, разбираем. И може нали. Да е полезна. Полезна е, но полезна да, е да. Второ. Няма да е. Космоса е полезна, защото ползата също е хубава, може да е хубава. Нали. Но ако е само полезна. Ето и двете, да. Да. Така че това е, така че връзката с козметика, нали, всяка научна, така да се каже, как да кажа, научно желание е козметично реално. И аз това ти казвам, че не е радикално. Козметиково, да, има, да. Не случайно и етиката всъщност и тя може да бъде. Това е според косметика и са някои добродетели, кои според да. Аристотел. А, да и ти си нас. Защото, не, защото ни обират крайностите на пороците, които са лоши, а па да. Са и грозни. Да. Желанието в поведен край в патос, в епитомия, в силна страст, става голяма грозотия. Как го козметизираш? Чрез аскеза да. Или по друг така рационален начин търши средни стойности, за да точно стане порядъчен. Тикър си вика порядъчен. Да. Значи умерено красив, точно. Хубав, но не си разгулно грозен. Както в някакъв смисъл и красотата в космоса не е разгулна. Не може да бъде разгулна. Добродетелите са като звездите. Няма винтич, така, по друг начин казано. Космоса не търпи винтич. Няма винтич, да. Не пуска ретро. Да. Не. Може, ако е обикаляне в кръг. Съвършеното движение. Тогава може. И океана, ако ти е река, която обикаля така. Да. А не ако океана ти е безпределно. А не тук да ми се правиш на умен, геолог, географ и други и да почнеш да казваш, че има разлика в океана. Това е любимото. Космоса мрази ретро. Да. Не, винтич, аз казах-то добре, защото там има нещо. Но затова ти преди малко каза много точно. На Огюст Конт е тази мисъл. Усъвършенстването или прогресът, казва той, е единствено усъвършенстване на реда. Да. Ние оттам, между другото, усъвършенстване на реда обаче означава и нарастване на неврозата с цел ентропията така, да не застигне ново усъвършенствения ред. Това е като познанието при Сократ. Нали, с окръжността. Повече знаеш, значи си по-невротичен, защото окръжността на познатите неща е по-голяма. Същото е с усъвършенстването на реда. Нараства така експоненциално възможността за ентропийност по повече точки. Да. Тъй като има по-голяма повърхност. По-голяма повърхност има. Дразнението е по-голяма. Затова кое е опасно? Ставаш по-повърхност, както казах. И затова прогресът е опасен в този смисъл. Което не означава, че трябва да се решаваме. Нали? Но от някои неща можем да се лечим. От електромобилите, ако ме питате, спокойно. Хайде да не ескалираме. Спокойно. И от лития в батериите за електромобили. Само една вметка покрай електромобилите и съответно батериите. Едно от любимите ми неща там, аз съм фен принципно на електромобили, но едно от любимите ми неща е какво се случва след това с батериите, които се рециклират. Именно. В какво се превръщат? Какво се превръщат? В така наречената черна маса, black mass. Така ли вече? Има така израз. Да, има такъв термин. Така се нарича black mass. Технически термин. Което, това се взима и съответно в там някакъв процес, който е с киселина и прочее, се отделят вече полезно. Важните там кобалт, неща и така нататък. Но факт е, че се нарича black mass. Черна беше, дупка, хаос. Да, черна материя, черна. Какво беше другото? Енергия имаше ли? Има. Да. Черна се черни неща. Тъмна. Тъмни, да. А това не се казва, това не е тъмна маса, а е black черна. Това е малко по. Не е dark, да. Black. Но пак по-малко, по-трудно се усвоява от... Просто ви го споменам, защото знам, че от изпражненията на двигателите с вътрешно горене. Но пак ще има кръговрат обаче, виждеш ли? Пак са хубост някакво. Цикличност е... Разбира се. Е космос. Малко винаги ми напомня на сока на бокулка. Не знам вие какво мислите. Не знаете, като вземете една торба с бокулк
и как отдолу да? винаги се събира някакъв сок, да. Нали, нещо тече, никога не е окей. Когато е органичен, ако са ти пластмаса и хартии, то не тече. Би, не знам, за разделно хвърляне. При мен винаги нещо тече, не знам що така се как така се получава. Да, да. И аз си представям, че е това. Теченето е гниене. Тази black mass. Гниенето е хубаво, защото то поражда пък ново такова. Нова растителност, ако го вкараш в цикъла на растението. Да, да. Да, ами това разширяване, нали, да, точно това прави, нали, всъщност, ако искаш, колкото по-опитваш се, нали, това е експлозия, нали, за да можеш на по-голямото ниво да видиш това, което се държи като ентропия на по-малкото, като част от някакво цяло. Точно, нали, в момента, в който обаче малко разшириш хоризонта и това цяло вече е част от нещо друго, ти търсиш следващото цяло, което по същия начин да опосреди мисленето ти за това нещо, като нещо, което е порядък, айде да не е подредено. Тоест, нали, това е непрекъснато нарастване на космоса. Реално ние не можем да избягаме от мисленето си за космоса. Тоест, това, което, нали, някакси пак повтарям, де колко за кой ли път е, че ние не можем да мислим без космоса. Единственото, което можем да направим е да има хубав космос все пак. Да. Нали, да е, поне да е хубав. Айде да не е кеф. Нали, да не е. Защото и поради тази причина си измисляме такива неща, които аз друг път съм казвал, нали, голям взрив, черна дупка. Ми те са готини, това са герои като от анимация. Точно така. Са хубави са те. Биг Бенг, големия взрив, да. Това са... Представи си черната дупка. Наистина, да не се каже като Пинко Розовата пантера ми звучи малко черната дупка. А това е ужасно нещо. Ужасно. Това е ужаса. Както викаш, историята била ужас. Не, ужаса е черната дупка. Това нещо не трябва никакъв космос, разбираш ли? Се отивам там и... Но то след това излъчва, има едни квазари, които тя материята не се все пак следен нещо от тях става един лъч, така. Според астрономите. Смисъл, може да стане. Ага, има шанс. Поглъщане. Но идеята е да не стигнеш до хоризонта на събитията, не случайно. Защото отвъд този хоризонт няма нищо. А за това ти го казвам. Нито събитие, какъв космос, какви 5 лева. Нищо няма. Може да не решиш такова нещо, черна дупка. Това нито е черна, нито е дупка. И смисъл, начин, по който е козмет. Козметика е, готина е. Дай сега ще път ще викнем физик по темата, нали? Така че мисля, че вече много развали, много фриволно боравиме тук с, с черните дупки. Въпросът е как го наричаме, разбираш ли? Да. Смисъл, и друг път си казвам, нали, че това е може би най-произволно, едно от доста произволните имена на физиката. Да. Но те не са произволни, в този смисъл те са космически. Ма според мен и големия взрив също е произволно. Еми... Те са изчислили сега каква беше, колко трилиона да, там се е развил. Да, имаше някакво такова или какво бяха милиона светлинни години, нещо. Въпросът е, че е изчислено. Е, и какво от това са? Значи, границите на космоса метафизични, те не са физични. Какво правиш преди? Ето няма преди. Ето, виждаш ли как се допуска? Това е вече метафизика. Значи, за това, митологичната версия, не физическата, а метафизическата, не защото ние не сме метафизици и искаме да погалим физика по главата. Да каже, не може така, моето момче. Нали, не дей. Не чети Хезиот и Аристотел. Да, но все пак внимавай като говориш такива неща, несериозни, непорядъчни неща говориш. Непорядъчни? Да, големия взрив. Ако на Аристотел или на Плато му кажеш, то просто ще си, защо? Защото космоса за това е красив, подреден и такъв ред, защото той се управлява от неподвижен двигател, който се движи в кръг. Тоест там няма начало. А кога е края тогава? Как да изчислим края? Според мен тук по-скоро... Няма начало космос. По-скоро това не е изобщо е в конфликт с това, което, нали, ние си говорим за космос. Мисля, началото, нали, на Вселената по начин, по който, нали, се описва в момента от текущия ни модел, нали, който е за, нали, с големия взрив и така нататък, то просто рита камчето малко по-назад. Нали, смисъл, то равно самия голям взрив може да е част от това, което наричаме космос. Нали, не е... Да, ама обаче виж сега колко е интересно. Да имаш космос и преди големия взрив. Нали, смисъл, ето, не е... Виж, и тук е правото, вече и властта. Имаш интерпретация преди, обективна, която е каква? Тери Игълтън. Взела е властта. Не само понесена от джиографи, по журналите, по списанията. Кат големия взрив и всички се тушират. Да. Освен аз, не, и пеше, аз се тушират. Ние търсим малки взриви. Да. Аз леко се дразна и отивам по малка нужда. Защото леко се дразня. Да. Това е което правя. Малката нужда като съпротива чуя срещу големия взрив. Еми да, така е. Да. Това е моята малка възможност. Да. Не е малка. Любо такива с физически какво керам искате да завършим, момчета? Айде, тук с един малък зарепли. Не, аз исках тук, ама се смъртимаше, но ние не направихме достатъчно добра разлика между, значи, космоса. Я направи, айде, слушаме. Така, космоса е свят, който на центъра на който е на Земята, центъра на който е Земята и в някакъв смисъл е създаден за нас или ние сме го реорганизирали
по наше образоподобие, като след това, за да не сме, този наш образ сме го въздигнали в субект, неподвижен двигател, личност, творец. Ипостас, такива. Ипостас, Бог на силите, Савот и така нататък, творец. Докато ето виж Вселената. Това е. Вселената, Вселената е свят без център, направена незнайно защо. Това е Вселената. Значи не е само разликата в Вселената. Пак можеш да имаш някаква форма на окрайностена безграничност, както казахме парадокса на космоса, но там няма цел. Незнайно защо. Незнайно няма, защо. Няма смисъл. Няма смисъл. Телос. Да, гръцкото, красивата дума е тел. Няма смисъл. Няма телеология. Космос е всичко, което има смисъл. И всичко, което има смисъл. Затова не, че Вселената може и да не съществува, но тя невротизира, космоса успокоява. Така да го кажа. Да, защото в космоса сме ние, нали, с това, което ние му влагаме като смисъл. Да. Да. А според мен науката се опитва да превърнем смисъл в правила. Е, това беше моята идея тук, нали, че когато докато търсим правила, ние все още търсим смисъл. Това исках да кажа. Нали, че търсейки правила, нали, какво се случи, къде отива, как отива, така и времето, нали, ни помага в това, но и ние сме измислили времето заради това да продължим да търсим смисъл. Нали, тук кажеш, преди, след и т.н. Времето е космос. А защо мислиш, че търсим смисъл, а не способ? Смисъл... Ами, правилата е. Правилата според мен е смисъл ти да разбереш как ти работи един часовник. Нали, ти не търсиш задължително смисъла, ти търсиш в този конкретен случай, на който описам, нали, искаш да разбереш просто как взаимодействието на различните елементи работят. Ама смисъл тогава какъв е съзерцание? Ако искаш да станеш часовникар, това не ти е достатъчно. Ти трябва да разбереш защо така работи, за да ги поправиш другите часовници. И това е смисъл на часовника. Какъв е смисъл на часовника? Е, на познанието какъв е? Той затова винаги ни прави и ревърсвани назад, айде да не е към инфантилизма, към митологията. Удоволствието да разбереш как работи едно нещо. Точно така. Ама това да откриеш способа. Съзерцанието. Ама това не е смисъла. Защото ти... Това, че разбирам как работи примерно този микрофон. Конкретно този микрофон, аз изобщо не разбирам как работи. Не си единствен. Има и други хора в света. Това не значи, че, нали, разбирам смисъла, който принципно хората влагат в микрофони като цяло. Смисъл, може да има някакъв много по-дълбок смисъл. Ама реално мен не ме интересува. Мен ме интересува неодимовия магнит, който е по средата. Смисъл, ето, знаеш нещо за микрофона. Да. Тоест, така. Идеята ми е, че мисля, че тези неща са различни. Ами, в момента, в който казва способ, значи има и цел. Има цел. А така, мисля, че може да има цел. Ние не можем да избягаме от теоса на Аристотел, от телеологията. Смисъл е нещо, което много сега по-широ. Ни връща към праначало, защото това праначало е и пракрай. Значи има един алкмеон от досократиците мислител, отново такъв старогръцки, който казва, защо хората са смъртни, па боговете не. И стига до следния извод. Значи, защото не могат да свържат началата с края. Това какво не означава ние пак да... Майките са ни, нали, Бог да ги прости, да ги реставрираме и да и да аз отново в утробата и да стигна до... Това е физическо, брутално, вулгарно мислене. Значи, идеята е да стигнеш ти до такова начало, което не е по този физически начин, а по какъв ще е метафизически. Той може да е философски, религиозен, метафоричен, литературен, но няма да е аналитично научен. Което не нивелира науката и ние маква се, разбира се. Ние имаме нужда, за да полезно да пълзиме по повърхността. Затова ни е науката. И според мен това са отделни начинания. Нали, смисъл, така е. Смисъл. Да търсиш смисъл. Колко пъти каза смисъл, ако знаеш? Смисъл. Той не е случайно паразит на дума смисъл. Да. Това не е значение. Да. Ето, в смисъл и казваш нещо. Същото смисъл, да. Нещо трябва да те напълни. Между другото, имах един колега, който го използваше това постоянно, обаче не забиваше просто на думата. Смисъл. Това е най-важното. Няма никакъв смисъл. Никак, като го повтаряш 20-30 хиляди пъти, но той като това, на този етап. Аз стига с тия етапи. Ти не живееш. Ти в какъв етап си, в кой преход, в какви такива неща. Ето, това е пълното безмислие. Значи нямаш цел, имаш само отсечка. На този етап, нали, и на този етап. На този етап няма смисъл, да. Това, там вече можеш да не ходиш по голяма нужда. По малка, там трябва да идеш по голяма. Така е, да. Той би казал Лорд Байрон по темата. Да, на този етап. Да. Но има един анекдот, между другото, с искам и него да разкажа. За кривото и правото. За Айнштайн. Да. Кривото и правото харесва още веднага. Кривото и правото, да. Не в юридическия смисъл, но може би в юридическия. Именно.
Когато един от синовете, Едуард се нарича на Айнщайн, не знам колко е имал, както и да е, малък е, е бил и го пита, бе, татко, навсякъде ще си голямо величие, какво толкова ти е великото в тебе? Човек, и си мисли да истински да види. Да, гледа един разрошен такъв, общо взето мърляв човек, нали? С дълъг език, но не е Ролинг Стоунсов, нали? Не е такъв, още пост, нали? Абе, общо взето такъв клоун, малко. Айнщайн, причина клоун, симпатяга, но клоун. И вика, ами виж сега, сине, когато един червей пълзи от точка А до точка Б, той си мисли, че тази отсечка е права. Е, на мен провидението ми даде да разбера, че тая права е крива. Повърхността. И това, и така се става гениален. Ти какво толкова си мислиш? Как? Да. Ама аз по цялото време, докато ти ми говореше за линии, там нещо, линейка и т.н. Аз през цялото време чух като линейка. И най-края си викам, мамо стара. Всъщност, всяка линия е линейка. Линейката е най-кратката линия между две точки. Точно така. Да, да, не знам дали оттам идва. А линейката не е космос. Да. В смисъл, затова не трябва да вървим по най-кратките пъти. Да, да. Тоест, виж какви работки са те. Затова моята дъщеря ще ме пита, бе, ти, кво ти е толкова загубеното на тебе? Аз ще му кажа това. Ами ти си станал много гениален. Опитай се да обясниш защо. Защо всяка линия е линейка? Тоест, предполага някаква спешност, която разрушава космоса. И хора, ето с тази мъдрост ви оставяме тази вечер. На разположение. Да. Благодаря, че бяхте с нас. На приближение го оставим. Ако имате нови прочити на космос, вселена, крайности, безкрайности, линии и линейки, може съответно да ги адресирате къде? В RATIO.BG, в Facebook и в Instagram и съответно на нашия мейл info@RATIO.BG. Ако пък решите да ни подкрепите, така че докажете на Петър Горанов, че капитализма работи и то по много положителен начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.